Следете моите изяви в YouTube! Приятел може да наречеш човека, който те познава най-добре. Въпреки отрицателните черти, капризите ти, той е до теб. Човекът, който се смее с теб и слушате без да ти философства. Остава се да си поплачеш на неговото рамо, докато ти олекне. Това е човекът, който никога не си би позволил да ти се пресмее зад гърба, да те нарени, пренебрегне. Това е човекът, който ще ти подаде ръка, колкото и да си повтаряш, че не искаш и можеш и сам. Това е човекът, който винаги ще потърси дори само за да чуе, че си добре. Имаш голямо доверие. Това означава да си приятел с някого и той ще бъде твой приятел. Другите са само познати. Приятелството е като любовта. За да наречеш някого приятел, трябва да го почувстваш така. Край на връзката.